Николай Зидаров и сесен в банкя. Събрали слънчев сок и земна мощ, навеждат клони дюлите, жълтеят. Не си ли листо дюля ти сърце? Не си ли птица от далечно ято? Как бавно губи моето лице загара от угасналото лято. О, има радост в есента! Какво че тегна клоните от дъжд и вопли? Живее всяко есено дърво и корените му в пръста са топли.